Здравей, България! Въпреки последното увеличение на минималната работна заплата у нас с 20%, България остава в дъното на таблицата с доходи в Европейския съюз. Често правим сравнение с минималното заплащане на Запад и съвсем логично често си казваме защо и у нас доходите не са такива. Обаче обикновено спираме до сравнението, само това първоначалното, за да придобием реална представа колко тежи обаче една заплата у нас. И някъде там са необходими и други сравнения. С други думи, ако кажем, че някъде минималната заплата е 2000 евро, това означава ли, че хората там с тази заплата са 4 пъти по-богати от човек на минимална работна заплата в България? Да? Или зависи и от цени, зависи и от данъци, и от други неща. Нели Тодорова прави тези сметки сега? Минималната заплата у нас и в останалите европейски страни върви с данъци. И като сравняваме заплати, всъщност би било добре да ги сравняваме чисти, според това, което влиза в джоба ни, след удръжките, които държавите правят. Ако България е в дъното на класацията за доходите, то на една от челните позиции е Белгия. В Белгия минималната заплата е 1994 евро, срещу 477 евро у нас. От тези почти 2000 евро обаче трябва да извадим данъците и осигуровките. А те според Евростат са 63%. У нас удръжките са 22%. И така, не е, че сме догонили белгийците, но техните 2000 евро са се стопили до 737. Българският работник на минимална заплата се прибира у дома с 370 месечно. Кристиан е белгийски пенсионер. Занимавал се с реклама и сега получава пенсия, колкото е и минималната заплата тук. Казва, че 2000 евро не стигат за да се живее нормално, но докато е работил, е заделял и сега си помага с спестяванията. Намира логика в това данъците да са високи. Maybe... Може би сме решили, че трябва да инвестираме повече в здравеопазване, болници, образование, нещата, за които носи отговорност държавата. И тя трябва да намери пари за това, чрез данъци. Как е ситуацията в тези сфери? Болници, училища, добре ли са организирани? Да, здравеопазването ни е на много добро ниво. Може би образованието не е толкова добре, но... И вие сте съгласни с 60% данъци? Нямаш избор. Плащаш и се опитваш да си щастлив. Дали това обаче не води до там много хора да предпочитат да не работят, да минават на помощи? Предполагам, че много правят така. Но според мен, когато си без работа и разчиташ на помощи, това е проблем. Това е проблем и за теб, и за семейството ти, и е задължение на държавата да подпомогне намирането на работа на безработния, да го обучи и всъщност с данъците си плащаме и за това. В София българският работник Стефан е категоричен. Цените на Запад са като у нас, а заплатите много по-високи. Ми се налага да пътувам доста в Европа. Така. И ми се струва, че специално Германия сравнително, доходи, цени и гледа по-ефтино там, но може би само на пръв поглед. Това, което аз проверих, беше за Белгия, а много по-висока е минималната заплата. Обаче пък знаете ли колко процента са им данъците? Ми предполагам 30-40-50%. Зависи може би от бракета, не знам. Върви към 60. Да. И аз имам колеги с 55% данъци в Германия, но пак цените на пазара са като съотношение по-евтино. Мислите ли, че ако ни удържат повече пари от заплатата като данъци, системите ни ще работят по-добре, здраво, опазване, образование и така нататък? Ами, да ви кажа, съмнявам се. Лично да се съмнявам. Начинът по който се разпределят парите, да, отива всичко, което трябва да бъде. Къде отива според вас? Ами, не мога да кажа. Защо сме толкова ниско платени според вас? Има ли какво да направи било правителство, било кмет, било ние? Може би не си ценим труда, не знам. Съжалявам. Навиваме се на по-ниска заплата. Може би да.
В Белгия на минимална заплата са под 10% от работещите. У нас този процент достига до 40%. Вероятно и в Белгия, и в България обаче има такива, които само се водят на минимална заплата. А заради усещането, че там на запад е по-евтино, правим експеримент. Пазаруваме в Брюксел и в София. На пазара сме и решаваме да купим колко? 3-4 ябълки? 4 ябълки. Така. И сега към касата да видим колко всъщност ще ни струва. Каква е цената на килограм? 4,18. Нещо специални ли са тези ябълки? Не, нормални са. И така, 4 ябълки, 3 евро, ако закръгляме 2 към 1, 6 лева. И от белгийската столица на пазар в София за ябълки. 2, 3, 4 ябълки. 4 си купихме в Брюксел, 4 купуваме и тук, да видим колко ще ни излезе. 2,90. С оговорката, че и в Брюксел, и в София има и по-евтини, и по-скъпи ябълки, и с оговорката, че за да се прецени колко струва живота, трябва да смятаме и заплати, и данъци, и цени на ябълки, но и на горива, и наеми, и транспорт, правим следната сметка. Ябълки 4,18 евро в Брюксел срещу килограм ябълки за 1,50 евро в София. След удръжките с чиста минимална заплата, там могат да се купят 176 килограма ябълки. В София 242. Поне за ябълките се успокоих и нещата не изглеждат толкова трагични, като стойност, като го обърнеш без данъци и възможни цени и количества. Аз не съм единодушна със себе си. Значи излиза, че не сме 4 пъти по-бедни, когато сме на минимална работна заплата спрямо там. Обаче пък сме 4 пъти повече хора на минимална работна заплата. Да. Имаме, тъй че... Интересно беше видеото на Нели. Надявам се скоро да имаме повод да показваме и други такива сметки. Любопитни са. Сега... Сравняваме това, което виждаме и по пазарите. Начина, по който се чувстваме, ако излезем извън страната. И да, струват ни се скъпи някои неща. И така. Сега...